покажем как да си направите всъщност как да оцелеете в пещера. Ето, сега ще ви покажем. Тя ще ви покаже, аз ще я снимам. Аз съм Алекса Калинова-Панева, а тя е Михаела Николова. Да. Извинете. Нищо. И почваме. Аз тук съм си направила от креатив, за да може да сме много добри. Всичко съм си направила. Отиваме тук, слагаме си дрехите, за да оцелеем по-бързо. Аз съм ги направила така, защото на нас много ни се бърза и трябва да сме бързи. Но иначе, вие като сте си в survival, нямате никакви команди, така. Просто слива за теб. Опа, на мен много не ми върви. Не ми върви, махич, бягай, бягай. Ендерман, бягай. Така, ужас. Викате от крипърите. Той има ендерман, дайте да му вземем перли. Само да го гледайте в очите. Гледай в очите, гледай. Взехме му перлата. Не сме го взели перлата. Ето тук ще вземем желязо. Така. Вижимате желязо. Така. Сега скачвате нагоре. Но там няма нищо, затова ще се върнем. Че тия тъпи зомбита вече ме побъркват. И вероятно ще умрем, затова клипът ще бъде много кратък. Но няма да умрем точно. Но защото имаме още малко живот. Така. Скачаме. Ма ще умра нарочно, за да може да имаме време. Но все пак, ако искате, вие много се пазете и довиждане!